ми направи мама едно клипче. Ето това е артиста Кожухаров. Може ли, извинете, да се обърнете? Да, който сега след малко ще отиде да работи в хотел Капитанио Саудисия. Ето това. Да, нали, падна му бастунчето. Ето го хотела, където Кожухаров ще работи. Ето това е Капитанио Саудисия. Артиста Кожухаров, кажете нещо. Кажете нещо, господин Кожухаров. Да работим, да вземем парите и да бягаме, да си пиеме при бармана Ники в Капитанио сцена Рухио. Добре. С тия руснаци ни омръзна. Да, а сега ще ви покажа артиста Кожухаров Джуниор. Той ще бъде голяма звезда след време, затова хубаво го запомнете. Вижте го какво прави. Ето. Така. И сега и двамата артисти Кожухарови. Бай-бай!